Викам да са живи и здрави тия хора, де го измислиха това нещо, пък и да са живи и здрави и тия хорица, дето ми го донесаха тук, и аз да съм жива и здрава, дето го нося, и от ден на ден се чувствам по-добре и с него съм спокойна вече. Откакто космодиска го сложих, аз не чувствам болка. Като стана, ми е първото нещо него да си го сложа. И се чувствам през дена бодра. Благодарение на космодиск мога да правя неща, които много малко хора на моята възраст мисля, че могат да правят. Например, да докоснеш пода не с пръсти, а с длани, с събрани крака и с опънати колена, което си едно изпитание за гръбначния стълб. Тази раздвиженост, тази опора, която имам от космодиск, навеждам се като 20 годишно момиче. Космодиска го препоръчвам на всички мои познати и приятели, дори на всички хора, да не бъдат такива скептици, както бях аз. Аз го казвам, защото аз съм по терапевт, бил с болка много силна, сега тази болка почти изчезнала, липсва тази болка. Космодиск ми помогна да нямам тази болка. В същото време той ми дава свобода да се навеждам, да правя резки движения, да продължа да живея и да работя професията си. На 4-5 ден вече почнах да усещам някакво облегчение и постепенно то ставаше все по-голямо. Когато започнах да нося космодиск, нито съм се мазала с някакви кремове, нито съм ползвала някакви лекарства, така че не съм се съмнявала, че промяната в положителна посока е само и единствено вследствие на носенето на космодиск. Изобщо не се радвам, че е трябвало да прибегна до космодиск. По-добре тази болка да не се беше появявала. Но слава Богу, че го има и той ми помага. Сложих си космодиска вечерта. Първите 2-3 часа усещах лек масаж, затопляне и така докато си легнах. Останах с космодиска и през нощта. Не съм го усещала, не знам какво е правил. Сигурно някоя магия, но на сутринта станах с двата си крака. Успях да направя част от ежедневната си гимнастика, подготвих се за работа и дойдох в прекрасно настроение в офиса. Бях сигурна, че космодиск ще ми помогне, но не знаех, че ще се случи толкова бързо. С космодиск не губите нищо, освен болката. Имате право да върнете космодиск в срок от 30 дни от датата на получаване. Попитайте нашите консултанти за продукта, условията на разсрочено плащане и стойността на доставката. Вашият гръб ще ви бъде благодарен. Обадете се сега!